Човече, се зачитах тук в пенюто дитки деца не остел. Хубаво е да се чете понякога, знаете ли? На мен това ми каза да, колкото ми върча учебника по кормо, няма аз го изфърлих в печката на втория ден, но няма значение. Здравейте, пичове, в това видео ще направим анбоксинг, не толкова видео, повече анбоксинг на тази уникална клавиатура на Asus. Що е уникално, защото е първата клавиатура на Asus, която аз пипам, като изключим една друга клавиатура на Asus, която пипнах малко по-рано тази година, но тя не ми хареса. Та, в случая става въпрос за Asus Strix Scope TKL Deluxe Mechanical Gaming Keyboard. Това си имената маняк, но няма значение. Механична клавиатура от Asus, която ползва Cherry... Как бяха? Linear and Effortless. Тоест, демек, такова много лесно ги натискате. И нямате нужда от напълване, демек. Не ви трябва зала да се натискате копчетата по клавиатурата. Моите като не са Effortless, аз го правя, брат. Тия бицарки... Го правим. Дайте ви обаче какво пише на кутията. Сега, Cherry MX RGB Red, USB 2.0, Perkey RGB, N-Key, демек, Anti-Ghosting имат, 1000 Hz Polling Rate, Support for Windows 10. Много важно, че Support for Windows 10. Маквата може да се записвате на нея, има някакви маква бутони. Кабел е 1,80 м. Detachable, Dimensions ще ги видите на екрана някъде по някое време. И клавиатурата с Palm Rest-а. Тежи около кило и 10 грама. Значи, ако беше антитив, някой като дойде вратен, просто с клавиатурата фаща ще му откачаш главата. Важно е да споменем, че тази клавиатура е за раздаване. Раздаване обаче не от нас, а от PCBuild, заедно с този прекрасен пад, който също ще отворим съвсем след малко. За да спечелите тези два продукта, по-отделно разбира се, трябва да се абонирате за канала на PCBuild за техните социални мрежи и долу ще оставим линкче към раздаването, за да се запознаете по-подробно с това, което трябва да направите. Отново много им благодарим, че ни позволиха да отворим продукта и да го разгледаме преди той да достигне до някой от вас. Държа да споделя, че клавиатурата няма никаква идея, ако представлява, не съм я тествал, не съм играл на нея. Знам как изглежда от картинката и знам за нея това, което прочетох преди малко отзад. Но, тъй като е клавиатура на Asus, очакваме макс качество. Когато видя кутия в кутия, просто е legendary, разбираш ли? Направо евалът. Виждаме едно лъскаво лого на Asus тук. Сега ще отворим, тя идва в... Това е... Добре. Някакво найлоново пликче тук, не найлоново, ми е текстилно, като мешка. Това не е. Пада, тук имаме... Какво това е? Стикерчета и книжки. Защо книжките са пакетирани с стикерчета? Добре, няма проблем. Всичко е точно друго. Сега, брате, гледаш късам половината кутия, това вече не става за раздаване. Ага, имаме кабел. Но, се почувствам аз малко като газар, бати, толкова е... Asus кабел, братле, толкова Asus мърч. Ники, между другото, Asus мърч една тениска, братле, не сам за такива анбоксинги ще трябва. Тей, тия кутии ще ги джукна на някъде. Отново, държа да отбележа, че Palm Rest-а или Wrist Rest-а, както искате го наричайте, е в пъти по-добър. Този на Corsair, защото е къшен, братле, брандиран, не е... пластмасов, не е силиконов, а е с пяна вътре, братле. Да мой на мен ръката, като се оставя, да не е силно съм пипал, нали, клюна на електрожена. Сега, малко и от малко, нали, знаем, че са корави копелите ти от Corsair, ама да мислят за нас. Сега, клавиатурката много симпатична, между другото лейаут е доста свит, но ми напомня много на Corsairска клавиатура. Ако погледнеш, имаме RGB перки, както казахме, имаме RGB лого, поне така се показа на снимката, и отдолу имаме една RGB лента, която свети много газарско, дава един glow, който е, би казал, уникален. Лошото е, че когато сложим Palm Rest-а или Wrist Rest-а, както ще го наричате, тук ето така, нямаме този underglow, или поне не го виждаме, което го прави безсмислен, но аз понеже не ползвам Palm Rest, за мен няма проблем. Интересно, това не е с магнити, нали? Що с пък маняк с магнити, ти лути си? Слаби магнити, но е с магнити. Да, това е с магнити, брат. Това е топ. Кръченца отдолу. Имаме. Кръченцата са на една степен. Ама какво да правим? Най-вероятно две степени не ползвате. Така или иначе. Интересно нещо, че може да записваме макрота on a go, както казва, нали,
книжката с опътване, т.е. задържаме function бутона, задържаме alt-а, натискаме копчето, на което искаме да запазим макрото или си пишем първо комбинацията, няма представа това, че трябва да го разучите вие. И бутоните за макрото всъщност са 5, от 1 до 5, с задържането на function бутона или на alt бутона, нямам никаква ще ме представя. Разбира се, можете да си ги настроявате и през софтуера Armory Crate, предполагам, от който също софтуер можете да контролирате и RGB-то. Теоретично да му правите къстъм анимации, да контролирате вече създадените. Като цяло, пълна функционалност, май някакво да се очаква от един продукт в този ценови клас. Между другото, колко струва тази клавиатура? В линка в описанието може да видите колко струва тази клавиатура. Те! Можеш ли ми обясниш? Сега това е тук RGB ли свети? Той отдолу. Що има фолио отгоре? Между другото, рок има винаги мега много. Нали? А всичко, което не е. Добре, премиуме. Имате някаква текстурка отдолу, тефлонови крачета, които няма да им, да им отлепяме покритието в момента, за да може собственика на тази клавиатура, бъдещия собственик, да си го направи сам, да си направи кефа, густо там както у кефи се, знаеш ли, може да има фетиш. Добре, така, тук има такова, тук няма такова, ето, веднага го залепвам, и тук веднага го залепвам. Прибирам ги, няма пипвам повече, обещавам. Сега ще трябва да я включим, чакайте, че се обеся с този кабел. USB-C за разлика от един тук. Да, USB-C между другото, виж колко голям отвор, колко малко... Къдмайте. Бе, бах ти, завода. Мама, гледай тия видео, да знаеш, няма да те хамеса вече. Майка ти, уна го прем пален! Пален тъпана! Жолка беше тъгена. Да, жолка беше много добре. Това, че си кретен също е бях, обаче. Така, виждаме, логото свети, клавишите светят, в момента мисля, че е на Wave. Тук линията свети, дава приятен underglow. Само че, както казахме. Няма underglow. Genius. Трябва бъдни към underglow. Секси е, бе, брат. Секси клавиатура. Секси TKL клавиатура. Какво мога да кажем? Аз мисля, че е секси. Особено, ако я държи така, underglow от тази страна е още по-секси. Братле, тия тайванци знаят какво правят. Еволата. Сега, естествено, от една клавиатура нас не интересува как се усеща. Знаем вече, че е MX Red, дали са effortless или трябва да ходите на зала за тях, не е много ясно, но... Изключително стабилна капачка, между другото. Това Сашо ще да го оцени много. Харесва ми. Сега... Направим така, няма движение, както при някои други, но за мен това никога не е било проблем. Що се отнесе до Palm Rest? Може би, понеже аз не съм свикнал да ползвам Palm Rest, начина по който ми повдига ръката ми пречи на спейс. Не съм свикнал просто, да. Ти си нежна душа, знаем. Обаче нещо, което не мога да пренебрегна е факта, че няма нъмпад. Все пак TKL клавиатура е ясно, ама няма нъмпад, брат. Аз без нъмпад не мога да живея. Той също. Това е като мишка без странични бутони. Без странични бутони, да. Вече ужас. Това копче F12 какво е? Какво правиш? Тук има нарисувана някаква нинджа, брате. В смисъл, това трябва да го снимаш, просто е брутално. Но! Общо взето много приятно се усеща, механична клавиатура, висок клас, метално тяло, от тази страна имаме текстура на бръщата алумини, от тази страна имаме текстура на пръска на алумини, топ от всякъде. Билд колитето е на супер високо ниво. Palm Rest, както казах, много ми харесва. Брандинга на ROG също е много приятен тъч. Отдолу също Republic of Gamers е тяхното лого.
Съвсем наскоро осъзнах, че това лого било Вежда с око, не било Чайка, като на една друга марка. Дето пак трябваше да разберем, че тази Чайка има и умрук, а не голяма човка. Общо взето, този тип брандинг ми е много странен. Нали? Ако не ми кажат какво означава, аз не мога да го разбера. Съмнявам се, че при вас е различно. Също много приятен детайл, Republic of Gamers. Както знаем, брандинга на рок трябва да е абсолютно навсякъде. Очуден съм как няма едно копче по клавиатурата, което да е рок. Примерно Escape, братле, ще да пръсна. Ако беше с лого на рок. Дай сега да отворим пада и да видим за какво става. Просто тази клавиатура ще чукна малко така настрани. Да видим как тръгна рязко да излиза това. Обещавам, че придем всичко в кутията после. Сега за челшафа, какво мога да кажем? Мен ми е малко-малък, аз не съм малък човек в принцип. Тъй, че на по-малък че от вас може да е идеално отдяло. Ако имате пелена, че примерно мога го завиват с пада. Брате, пад и голения, пад, честно. Това се води два пъти хексел, нали така? Нормал хиксел. Брате, бати. Виж ви, качи не закрива цялата маса. Абе, ей. Така. Да, трябва да си вземем по-дълъг кабел. Но, overall. Ще му подадеш ли това прът? Ще му подадеш ли и мишока? Значи, братле, full rock setup, това е. Между другото, тази мишка има оферта в сайта на PCBoot, може да я чекнете и нея в момента, мисля, че е зверски намалена с нещо от сорта на 100 лева надолу. Значи, ако имаш един пад, брате, съм продаден, разбираш ли? Ставам рекламно лице на рок, безплатно. Шак. Това е яко и между другото, брандинга на рок не ми се натрапва. За сметка на този на Razer, който е... Зелена. Ммм, да. Колкото и да сме, нали, против стандартното синьо или червено, на рок ми харесва. В случая, какво да кажем, ако беше RGB пада, ако беше RGB, не че има... Те си го имат. Да, най-вероятно имат RGB пад. Но този се раздава. Да, но този, но той не се раздава и най-вероятно струва нещо от сорта на 150 кинта, така че ще пропусна RGB за момента поне. Пичове, съветвам ви да се абонирате за нашия канал и защото постоянно имаме giveaway, просто не мога да стигнем до нещата, които са за раздаването, защото са склада отзаде, пък този тигър като почне да подръжда склада и става страшно. Също така, абонирайте се за канала на PCBoot, за да разберете как да спечелите пада и клавиатурата. За мишката ще поговорим в друго видео по-късно тази седмица, евентуално може би, може и другия месец, може и до края на годината, може и другата година, не се знае, но скоро. Не знаеш, ще стане. Кога стане? Разбира се, отново много благодарим на пичовете от PCBoot, че ни предоставиха тези два продукта да ги разгледаме, преди да ги дадат на един от вас или на двама от вас, не знам точно как се случват нещата. Ще трябва да разберете сами. Линк ще има долу в описанието, както линк ще има и към нашия Discord сервер, в който вие можете да се джойнете, защото и там правим различни giveaway на игри, на продукти, на работи, на глупости. Говорите си с нас, ние си говорим с вас, чуваме се взаимно, участваме в различни игри и всякакви приятни неща. Да. Сега тази клавиатура обаче стана малко симпатична. Трябва да дам, нали? Няма се навред да не оставите да подарят друга. Не. Трябва да се обада аз по един телефон, пичове. Ай, чао, абонирайте се за канала. Е, сега ще дойда.